Следва да чуем изпълнението на група Колорит, Шепетовка Украина. Те ще ни изпълнят народната песен Цъфнала Калина. Ръководител на групата Олга Бачинска. Скъпи приятели, 8-я международен фестивал на музикалните танцови и певчески изкуства Фолк Нюанси България 2025 -а се осъществява с любезното съдействие на община Несебър. И така ще чуем група Колорит и тяхната песен Цъфнала Калина. Thank <laughs> говори от Шепетовка, Украина следва да ни изпълнят и още една народна песен – Хей, братя казаци! Да ги аплодираме!